Така, здравейте хора. Здравейте хора, аз съм Stone Strike BG. Това е първият ми клип. По-точно, да, първият ми клип е, който ще се качи предполагам в YouTube, защото първият ми клип стана фейл. Да. Аз съм... Просто изчаквам Stone Strike да си изкаже интрото. Аз съм скоро днес в Dragon Hunter сам в нашето survival чек. Сме с Stone Strike BG. В този сервер ще бъдем само двамата. Да. Как? И ще оцелем и разбира се, нашата цел ще бъде да убием Дракула. Но няма само да го, като го убиеме, няма смисъл да... Няма смисъл да спираме поречката, когато... Няма да спираме, само ще строиме и... Да, ще чакаме нови версии. И ще чакаме да пием и... Разбира се, Уитър боса. Какво да ви кажа тук? Stone Strike е нов в това. Посетете го, абонирайте се за него, ако ви е харесало това. Да, и също така съжалявам хора, че това няма да се чува, но просто скайпа ми не се чува, Сколас не ме чува добре. Аз го чувам добре, но той не ме чува и... Да. Но предполагам, че леко ще се чува от телефона ми, защото ние в момента говорим телефона ми. Да, очаквайте клипове от мен, поне 2 или 3 клипа на седмица. Просто даскало и да. Просто много даскало, учене, математика, български... Да. И трябва да се учи се. Да, Stone Strike няма да се чува, но... Просто аз съм слушалки с микрофон и аз няма да се... Добре. Стига се обясняваме да започваме шибания клип. Айде. Аз па събирам... Също искам да предупредя нещо, единствения чит, който ще бъдем, ще бъдем чит, това е тъпо. Защото сме яки. Тъпо ще бъде читът. Така, аз па събирам камък и... Преди крафтинг. Да, поречката ще бъде редовна, когато Stone Strike. Когато принципно поречката може да бъде изпълнявана и от един, само когато някой не може... Но е предпочитано и двамата да сме. Да, и аз това? Двамата да сме тук, за да е песно. Да. Не, ще ги става да поддържаме огъня с тях, ще направим печка и запнем. Намеря. Да, и аз пробвах. Аз и Stone Strike пробвахме да направим преди това едно. Не се падна първо много тъпо си. Да, по-точно ние направихме първия си клип, обаче си да беше, не мога. Беше толкова скапан, че просто стана фейл, почваме да умираме и... Да, и защото difficulty-то, на което играем, е хард, така че... Окей, сме вече 4. Така, вече правя печка, което е шит. Аз па събирай дърво. Тя ще ти направя брад. Тук, между другото хора, скоро ще си купувам Don't Starve Together и ще дам лънчера на моите фърата и очаквайте клипове и на Don't Starve Together. Предполагам, че ще бъде с Sokola VG, с Ранго
и Killer 565. Това по принцип ще са хората, които ще снимам. Но за сега просто с Сокола това ще ни е наш survival, който ще бъде между нас двама. Защото сме яки. Да, той е survival, както казах. Още е само между нас двама. Да, очаквайте клипове в Eximius, Mineplex, Hypixel и т.н. Да, но може би ще правим клипове в Mineplex. Да, защото Hypixel за нашите слаби компютъри не. Да, просто твърде много ще лагва. О, овце! Аз събира за леби. Защото нашите компютъри са шивени. И да, аз вървя с 12 фокус. На това чемка с на мен ми поддържа 30, защото по принцип съм го направил на 60, ама понеже когато снимаш все едно... Аз па нали знаеш когато си отворил Майнкрафт два пъти? Нали? В смисъл, отворил си развил си Майнкрафта, нали знаеш? Отваря си играта така. Примерно ако играта ти върви с 70 FPS, примерно на тебе ще върви с 30, а другите 40, смисълто, то по принцип раздвоява това. Разделя FPS-то на половина. Когато снимаш, ти се разделя FPS-то на половина. Аз готвя храна, ти копай. Аз ще бъда. Така вече хора снимаш 7 минути и да. Може би след малко ще спре клипа, защото снимам с такъв Замунда клип. От Замунда, боже не мога. От Замунда Бандикам и мога да снимам само което е тъжно за мен. Не! За хората с слушалки това е било гадно. За хората с слушалки това е било много гадно. Първото опукване в нас. Да, ще направя такимото, ако си намеря итемите. Аз пада don't cheating. Бързо се пускай на survival, че... Не знам. Добре, ще спра клипа, като си намеря. Ще пусна клипа, като си намеря. Това доста заболя. И мене първо един крипър и после едно спайдърче. Айто я мината. Съжалявам хора за това, но това е кучето ми. Ужасно. А то по принцип, понеже аз съм много в снимането на клипове, то по принцип, кога ще ми се... What the fuck? Кога ще ми се изключи... Смисъл, то ще се изключи, ще започне да снима или автоматично, така ли? Не, че има и настройка, която автоматично почва да... Ами смисъл, няма го питам. Ами не. Малко елемент. Ето хора, можете да видите, че игра на минимални настройки.